пише месо, нали, за диетата му, нали, като цъкнеш С, цъкаш на 5, ей тя. Диета, месо. Ама, какво в идеалите трябва да е това месо? Обикновено е така. Що с месо? Това пак е месо. Ето. Ама предполагам, че просто защото е такова свинско. Аз не мога такова. Аз никакъв раптор нямам! Чуш ли ма? Ще ядеш какво ти дам, а? Погледни ме в очите и ми кажи, че съм прав. Айде, казвай! Добре, тотално си прав. Сериозно? Сериозно? Ей, просто умри. Стане. Не чак толкова трудно. Знаеш какво? Тия алианси обаче са много, супер много упорити. Защото човек, значи тук има в Огримар, нали, там, не в Огримар, но и в Дуратар, нали, той е полуостров, на който съм аз сега, на него. Нали, той е полуостров. Ето както пише Дуратар, има получават постове на алиансите, отколкото всичките всичките хорски отколкото всички хорски аутпостове на другия континент. Човек, значи, тук е, значи в Дуратар има към към 5 или 6 бяха. Пък в Eastern Kingdoms, нали, е този остров, дето тук са мутаят алиансите, нали, дето спамват и такива неща. Знае колко има. 4. Само 4 ходски аутпоста. Или поне аз съм разкрил 4. Не знам. Просто не съм се разхождал из този континент, защото аз тогава съм бил 15-16 лева, когато съм бил последно на този континент. Сериозно, човек? Yes, раничка, трябва да сваля нещо. Бам. Ней! Не искам. Искам това. Да мога да си го кутна. Yes! Yes, hunting ball! Yes, bitches! Yes! Oh, nice. Готин лут, бра. Бра. Добре, как по дяволите не ми взе поне едно демидж? Все едно да скочиш... Не, всъщност, да, това е малко по-логично. Все едно скочиш от етаж половина и нищо не ти стане. И да, тук ще осъзна какво прозвуча.
Надявах се да взема едни такива лъкове от етия шутъри, дет ме стреляха. Очевидно не съм. Това е добре, това е добре. Мисля, че записвам вече към 5 минути, да. Ирония. Прасенце. Сега ще ти взема мислото за раптора си. И да знам как това прозвуча. Йоинк. Чакай. Тупци. И всъщност казвам тупци, а не тъпци. Раптор! Бебе раптор! Бебе раптор! Бам. Да го видим. Аха, не страна. Да си помисля, че изглежда някакси по-яко. Без смисъл, като го видиш на картинката. Та всъщност някои яки са много тъпи на картинката, но изглеждат много яки. Така. Yes! Всъщност, просто не знаех кой левел съм. Затова казах, че... ще го инспектна. Паладин. Да. Don't give a fuck. The fuck? Обаче, ако има някакъв глич, поне на мен, дето ако правя така, видите ли, някой така забива и не се връща. Не може да направиш нищо по въпроса. Защото нито същата, нито за атом, нито за... Просто за нищо. Затова трябва да се задържа мишката малко на него и затова се бавя с поданието. Всъщност сега... Не. И ти не си. Ти трябва си. Yes! И ти. За инженеринг. Правя го за инженеринга, понеже... Да. Понеже може да ми даде може да ми даде едно оръжие плюс скоп, който ще му увеличи